горещите теми от седмицата в Healthy Morning. Аутизъм днес. Астрология и отвъд. Сексуалността погледната през астрологията. За балнеологията и спа-туризма. За гените и информацията, която остава в тях. Доктор Мажена Панова за предизвикателствата в живота. От кросфит до традициите на коледуването. Победите на младите учени от iGEM България. За инициативите на Национална мрежа за децата. И да помогнем на децата от Дневен център за деца и младежи Свети Врач.